Това е куклата. Нали, като речат, дай Боже дъжд, и то нали спираш. Да се роди Германе, дай Боже дъжд. Германе, Германе, дай Боже дъжд. Да се роди ръж, да се роди кукуруз, да се роди жито. Дай Боже дъжд, дай Боже дъжд. И всичко, което си ни дал, всичко да се роди. Те така. Покрай куклата така сме правили. И после си тръгвате. Тук край куклата свещицата, де прекадиме винцето и водицата, край него, нали са, като умрял човек. Те така Да, те. къди се само Да, се свеж. да. А кога плачете? Преди или след песента? Като запалват вече свеща. Преди почваме да плачем. От началото плачете? Да, Да. плачем. И как се плаче? Заплачем. Като малко дете.